Здравейте, вие сте капитан на Силвър Куп. Да, Георги Янев се казвам. Доволен ли сте от резултата? Ми да, получи се равностоен матч с отбора на Лърц. Те са наши стари съперници от предни турнири. Коректен отбор, смятам, че се получи добър матч. Вашия вратар се представя доста на ниво. Да, нашия вратар Костадин Гергов се казва. Спаси доста положения, за които трябва да сме благодарни, защото може да имаме отрицателен резултат за нас. Амбициите в този турнир? Ми в челната тройка да се класираме. Успех. Благодаря.